И ние искаме да те зарадваме и да ти благодарим по един малко странен начин. Значи, първо ще ти кажем две стихотворения, които са написани тук преди 2 години в Бродилово, докато бяхме на лагер, на пленер, и след срещата с тебе. И после ще ти покажем какво направихме с сътвореното тук. Калинка и Михаела да заповядат тук при нас. Те бяха от поетесите, които и тогава, и тогава бяха на пленер в Бродилово. Чакай, аз не ме не срещах по пътя това с надолу по това. Да. Дето ви казах за кучетуч. Сега, Калинка ще прочете едно стихотворение. Знаеш ли къде? Тук е една книжка. И после и Михаела. Нестинарка. В жълта нестинарка танцува. Нищичко друго не чува. Само горещия тъпан, в музика страшно окъпан. Отстрани изглежда интересно, но никак не е лесно. Иконата на Богородица държи и вместо всички нас тъжи. Много ти благодаря, душито. Много ти благодаря. Сега и Михаела иска да прочете едно едно стихотворение от тази книжка. Което? Вълшебните светя. Седнала баба на могила и злато открила. Зарадвала се тя и си набрала цветя. Но те били вълшебни, нищо че са дребни. Завелия в нейното действо най-хубавото наследство. Играла си баба цял ден и срещнала един ерген. 2 камбанки зазвъняли, 4 кученца за танци забрали. Едно лале запяло, застаникало след него криче бяло. Бабата танцувала, толкова много удувала, че накрая се изморила и от ергена се скрила. Върнала се в своите стъдни и там живяла щастливи дни. Мерси! Дайте председателна. Значи, на всички вас, ако има нещо по-хубаво от щастието на земята, пожелавам ви. Направо много положителна енергия. Просто да виждам на вашите преподавателки, че са сред вас, защото това е голям заряд. Да се намираш сред млади, сред хубави, слънчеви кучички. Така, сега ти подаряват децата и ние ръководителите тази книжка, която се казва "Зелено време". Тя е написана специално за теб. Вътре има стихотворения посветени на теб. И в предговора пише за нашата първа среща с теб. А тук са поетите, художниците, които са нарисували вътре тези чудесни рисунки, техните ръководители Вили и Донка, една професорка. О, но той има и вътре рисунки. Рисунките са от Бродилово, това са нашите красиви къщи. Ама това е направо... Значи аз имам и албум. Имам си поезия. Точно така. Всички стихотворения и рисунки са вдъхновени от Бродилово. От Странджа. Говорим, че снощи почти всички минаха през огъня. След теб. Не знам дали са провали. Да, тук има и 3 студенти от Варна, от Варненския свободен университет. С камерата. И с камерата. И двете там. Да, и тия двама млади хора, симпатични, красиви. Тук е тяхната професорка Русица Йорданова. Да ни е жива и здрава и всички да сме живи и здрави. И сме дошли отново да творим и да остане вдъхновението на Странджа помъничко и в нас. Сега тук има и 3 малки певици, които са от Тракийче. Ти я знаеш тази формация Тракийче. Те са носителки на много награди от конкурси и сигурно някъде, където и ти си била да танцуваш, те са пяли. Сега ще ти изпеят само по едно куплетче от своите песнички, по една песничка. Нали така решихте или решихте заедно да пеете?
Ето е Наталия и Стилянка. Не мога заедно да Ето за това. Само по едно куплетче, да чуеш какви медени гласчета имат, а те пишат и поезия и ще рисуват, защото са деца на изкуството. Айде, ти си първа, така ли? Защо? Отбили ли ти е срам? Тъй като една журналистка задаваш толкова много въпроси. Хайде, Натал. Да. Ай, заповядай. Мила ми е, мама драга ми е, рускината, мамо танка снага. Рускината, мамо танка снага. Рускините, мамо черни очи. Чуйте какво разпяхте. Събудихте ги. Я дай ми, малеле, я дай ми, мари моята, герджик премяна. И моята руба сарвена маричеше да и да малеле. Manda se bona razbola, mari bona na umirane. Bona na umirane, mari ne malo никой дунее. И с вградени усилватели, не им трябва микрофони, те микрофоните са в тях. Въздуха тук е така. Талантливи деца. И един букет от странджа. И той е билка. Билка, това е билка. Заповядай. Да си не жива и здрава, да се срещаме и Благодаря да ви те много. гледаме все така усмихнато. Благодаря ви много. Това, което се желая да нам бъде помогне, да се сбъдне. И се трябва да се видиме вече пораснали време да кажат, леле, вече не ме ли помниш? Като ние дето сега деца, малките при мен в библиотеката, бях, не ме ли помниш, станали са такива големи мъже и вие? Да ви виждам певици и да се сбъднат всичките ви желания на поети, на художници и така нататък. Искам да се извиня за книжката тогава, когато Имахме премиера. да, не можех да дойда. Ето ние дойдохме да направим Но премиера пък пред това, което имаме, много се радвам. Не, че аз няма смисъл да ходя да ги гледам рисунките, дори брата, има пълбунче. Ето, професор Розанова иска да каже нещо, разбира Не може се. да мълчим преподаватели, но не заради това. Аз за първи път идвам тук и за първи път я виждам. И това, което говорихте за златото, за янярите, вие сте другото злато, което е много по-важно и по-голямо. Всяко приятелство, което ражда книга и дава на мисълта и на изкуството полет, е по-голямо от злато, по-ценно. Някога е било златото, но сега вашата душевност тук, като ви гледах нощта как летите в малките къслица от време, когато се откарвате само блестяха. Вие сте като птица. И ако можете наистина злото да го горите там, и тъй както носите добре, да ви има. Благодаря ви. И вас да ви... Имаше едно време, когато също и аз, като вас, пишех стихове и реших да го посветя на една моя приятелка, която стана самичка, самотна и беше много тежко, посветих на нея. Самотен, тъжен е живота, щом си сам, не чувстваш птиците, когато пее. Задъханият ритъм на сърцето остават само спомените да живеят. Живот жесток и пълен си с горчилка. Съдба защо уриса я така? Постой, поспри, с ръце към теб прострени,
Аз моля те за малко топлинка, че дните като птици отминават и изпепеляват всеки час и миг и неусетно зад гърба ще хлопне вратата на живота с дрезгав вик. И първо аз ще ги изненадам, като изкарам оригинално опакованите цветя отзад, защото те трябваше да бъдат добре скрити днес. Да бъдеш асистентка. Да, точно така, Радица. Ти бъдеш като мен. И художници и поети, така смесено от нашите две изкуства, успяхме днес това да скритичко да изработим за вас. Надяваме се, че ще разгърнете папиросчетата, ще си ги изчетете. Остане така топличко на сърцето, защото от тях личи колко много ви обичаме. Се радваме, че споделяме вашия рожден ден през всички заедно, да, и е в рамките на нашия пленер. Тези прекрасни, чудесни 5 дена в Странжа, които всяка година си организираме заедно, поети художници, и сме много щастливи, че го правим. Трети път подред. А балоните по принцип трябваше да са нагоре, но понеже тук в Бродилово в почтата има само 46 номер чапанки, нали и Хелия липсва съответно. Ами момичета, така, това е за Бистра. Заповядайте. Чакай да можем да снимаме. Може би така. Това с Хелия трябваше да изглежда така. Добре. Задръжче. Така. И на Бистра и така да направим. Ето, ще позираме. Ако вие вече походите, ако си го направите. Без да го Трябва да я прочитат стихотворението. да. Ще си послания. Не чакай, може че има и още, но как ще има и още. Ние цялата компания от Калинки да не си. Стига ли? Направихте нещо. Такива подаръци Второто го. Все повече от време да пишеш. Айде сега ще си прочетете посланията. Прочетете си папироси. Папиросите давайте. Те ще го четат. Ама са много... Честит празник, пожелаваме ти много здраве и много бъдещи творчески успехи за Бистра от цялата компания и студентите от... От някъде си. Варна. От Калинка 11. Калинка 11. Те ни от Калинки 9. Всичкото здраве на света и много бъдещи творчески успехи от цялата компания. Това е когато се съберем само артисти. Метандора, за да бъдеш обичана от който искаш. После не може. Вземи шепа прах и малко грах, поискай малко парашет от този хубавец, сложи всичко в тигана и го направи за смяна. Разбъркай и кажи, любимият ми на мъжи. В него ще падне странна отроба в бара. Така щастливо ще живееш и с сладък
Денис се е родил духовно добро, 23 юли. Вижте ли му се време да се подготви, тя сега е по-сигурна, че ще го прочете. В бистро, за да се чувства винаги принцеса, принц Прашелец. Не пришелец, прашелец. Принц Прашелец е известен хубавец. Живее в прекрасен дворец от цветя и се прошува из цялата гора. Жив, нежив, винаги е щастлив. Играе с челици и хубави мушици, така се прави мед. Той има и специален дред. Когато е готов, танцува и с много обич от участниците в парк Клевет се е отложило база духовно огледало 20 000 години. Не е нужно. Ами, момичета, пожелаваме ви да обичате изкуството за винаги и природата. Затова нашето пожелание и нашия подарък за тази вечер беше такъв в този контекст. С този папур от река Велека и с това изкуство, поезия и рисунка. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Се мъча света да обърна, бях на отпръчка при теб да се върна. Пак ви умруче, ръждих петак да скрия, пак се случи то да вдигна олелия, пак с пипер да поръся филия от хлябача. Детство мое, на етажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Се мъча света да обърна, яхна отпръчка при тебе да се върна. Всеки ден по една дяволия да е от мен. Когато с теб се разхождам по плажа, разбирам колко си влюбен в мен. И много искам на всички да кажа, че ти си само за мен е роден. Да, това не е шега. Защото знам, че другите момчета нямат маски на лолета, нямат твоите сини очи. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя, ти си принца на моите мечти. Да, това не е шега. Когато с тебе отивам на кино, екрана светва и в него си ти. И зная пак ще съм твоя любима, защото мене сънуваш, нали? Да, това не е шега. Защото холивудските момчета нямат ризи на карета, нямат твоите бели зъби. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя, ти си принца на моите мечти. Да, това не е шега. Когато сутрин се вкусвам с мама, отново знам, че си мисли за мен. Повярвай, просто спасение няма, защото ти си за мен е роден. Да, това не е шега. Защото знам, че другите момчета нямат маски на лолета, нямат твоите сини очи. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя,
дейности, които... Първите са едно хубаво начало за градиване, тъй като това е нещо ново специално за селото и внася някакъв нов порядък, нови идеи за селото, което е много добре. Така че всичко това е добре за развитието на самото село. Защото тази нова база, училището, направи впечатление много хубаво. Ами тя е направена точно с тази цел, да може децата да отворят там спокойно, да им е уютно, приятно. Условията за сега са добри, така че да се надяваме за напред децата, които ще идват, да имат своите поприща за нататъчното си развитие. Някакви идеи имате ли за бъдеще? Ами за сега нямаме. Това е началото, да може за напред да покриваме правилата и да се развива нещата. Господин кмета, на читалищния секретар Ева, на нашата обичана Леля Веса, както ни казват децата, на всички присъстващи на тази малка, но много истинска премиера на книжката "Зелено време". Една книжка, която се роди в село Бродилово преди 2 години, когато бяхме тук на пленер, с деца, поети и художници от Бургас, от 2 читалища. Читалище Любен Каравелов, където е литературното студио "Митични птици", децата, с които аз работя в областта на изящната словесност, и децата от школата по приложени изкуства към читалище "Просвета" в квартал Долно Езерово, с които работят Величка Божилова и да се направи празник на една книга е истинско събитие, защото тя вече от ръцете на авторите преминава в ръцете на читателите, на своите истински консуматори, на хората, които ще й се радват. И ето, това е нашият дар за Бродилово, творчеството на децата, което ще остане във времето, като спомен за гостоприемството, което сте ни оказали, като спомен за таланта на тези млади хора, които ще растат и ще се развиват за напред. Сега тази вечер сред нас е професор Росица Йорданова от Варненски свободен университет. Тя участва заедно с 3 свои студенти. Това са Димитрина, нека да чуем професор Йорданова да каже няколко думи, а след това нашата скъпа редакторка ще има думата. Добър вечер на всички. Много се радвам, че за няколкото дни, откакто съм тук, за първи път в Бродилово, вече виждам тук приятелите, с които се пихме кафето, се говорихме и за които ще се говорим дълго, когато се отидем от тук. Какво е за мен Бродилово? За нас, които сме тук. Като гледам стъркалото гнездо и 3 стъркалчета, другите 2, а при вас 3, сигурно не е случайно. И като се мисля, че като се отидем в Бургас и във Варна, няма щъркали до блока. Защо няма? Не идват щъркалите при нас. Избрали са ви при вас да имат своята любов, гнездо и щъркалче. Така и тези деца, които идват в базата, както щъркалите с много любов, в тази база се раждат стиховете, раждат се картините, защото без любов, както казваше и внука ми, не може. Това е едно много силно пространство, в което наистина човек бива омагьосан,
какво преживях тук заедно и благодарение на тези деца и на техните проектни ръководители, които ме водиха по тази душевна пътека, защото Градилово е много силно надарено с индивидуалности. Затова тук и къщите, които сега надничат светята от тях, и онези стари къщи, ние заснемахме всичко, където между дърветата, умиращите къщи, цъфтят платинки и други цвета. Колко ли любов е имало и в тези къщи, че и сега от тях да се излъчва тази любов. Невероятно място, за което с няколко думи бих казала, да говоря за силните личности, една мистенарка, която летеше като птица в огъня, Веса, една писателка, Герана, с която имаме щастието да се запознаем. Читалищната децата, която и пее там, всички ги видяхме в хора и всички са ми познати. Да не говоря за дете. Сестрата, с която се пикнах, за която тук те сутринта. Младия Костадин, който и пее. И така, за малко дни, толкова още хора сигурно ще пропусна. Плумка, другата, която беше с трудни имена за това. Тук където се плеща. Дукина, да, която ни заведе в църквата. Така какво е Градилово за нас, които идваме за малко отстрани? Тази дантела, дървена на църквата, великолепна, кинезгото на щъркелите, христинарите и всички до нея са добри хора, които и цветята като погледнат цветят някак по-иначе. И разбира се, не от реверансна вежливост, бих искала да спомена кмета, когато не познават, но така се го представя господин Димитров, като един много добър стопанин. Сега, когато всички говорят за Европа, мисля, че това е европейски тип кмет. Защо? Защото кмет означава стопанин на страната. Добрият стопанин. Много чисто сел, с много грижа за обачеството на децата. Да му благодарим и да го насърчаваме и да му помагаме за всичко, което идваме с любов тук. Нищо не би се случило без Роза, която познавам от много години. И докато бездетните педагози пишат дебели книги, Роза Боянова за същото време отгледа, отрасти и вдъхнови. Такива деца аз ги познавах от малки, а сега вече са театрали, режисьори и ги познавам вече като време, които имат творческа продукция. Какво още мога да кажа? Новото незапознанство е с Вили, която има такова търпение. Малко майки биха могли така да се отнасят търпеливо към децата си, с толкова уважение към дребната палавост и към творческия жест и да постигат за толкова дни, толкова нарисувани неща. Това е цяло богатство. Тези хора трябва да ги пазим и аз се радвам, че вие ги обичате така, както аз ги обичам. И за да не бъда много многословна, защото ние говорим по 45 минути и вие няма да излечете. Затова ще финализирам с нещо, което научих тук от децата на нашите конференции. Като ходих в една от тях, един швейцарски професор беше казал: сега, когато всички живеем и кризата е тотална, икономическа, социална криза, екологическа, вижте какво става една атомна централа, като време какъв периметър, зловред има. Сега, когато всички сме в криза, само децата не са в криза. Време е ние, педагозите, да напишем книга. Какво научих от детето и да се подпишем с малките си имена. И аз ще ви кажа какво научих в тези дни. Едно само, защото те са много нещата, но Раличка вчера написа стихото време, където има един шедьовър стих. Тя не го осъзнава, с това ми гледа така очудено. Но там пишеше следното: жив, не жив, винаги щастлив. Усещате ли философията? Ако не си щастлив, няма